Преди няколко дни в септември официално беше открита новоизградената пречиствателна станция, която е заключителен етап от проекта за водния цикъл с обща стойност 8,5 милиона лева. Припомняме, че първоначално откриването беше планирано за 4 септември, после средата на месеца, а накрая може би по случайно с кавички съвпадна с старта на предизборната кампания. Да не говорим, че за откриването се спрягаха гости от най-високо ниво. Говореше се дори за премиера Бойко Борисов, а после за ресорния министър или поне неговият заместник. В крайна сметка за откриването външни гости така не дойдеха и може би не случайно. За сметка на това, за церемонията беше мобилизиран целият средносписъчен състав на общинската администрация, като се почне от врит-кметицата Стефка Попова и се стигне до портиерката Кака Катя. Чак човек да се чуди дали между 11 и 12:30 часа по обяд на този 25 септември беше останал и един служител в общината, за да не бъде заключена посред бял ден. Но това далеч не е най-важното от това категорично предизборно мероприятие. На 2 септември в залата на Общинския съвет се проведе заключителната пресконференция по приключване на проекта. Тогава попитахме все още действащия кмет на общината Петър Бошев дали капацитетът на новата пречиствателна станция може да поеме всички отпадни води на град Септември. Тя е предвидена за 10 еквивалент жители, 10 000. В момента Септември като град, не знам от кога е последното преброяване, но някъде около 7000 и малко, което означава, че е в състояние да поеме, включително, както казах, и на двете населени места, каквито с Варвар и Ветрен дол, които са с около горе-долу с по 1500 до 1800 еквивалент жители. Така че спокойно тя може да поеме отпадните води както на град Септември, така и на двете съседни населени места. Теорията е едно, а практиката съвсем друго. Часове преди пресконференцията по приключване на проекта, наш екип посети новата пречиствателна станция, където установи сериозен проблем. Той се състои в това, че изходните води от колекторите, които са с размери FI 800 и FI 1200, съответно от квартал Калимана и Септември град, превишават точно 5 пъти капацитетът на колектора за входни води, който е с размери на тръбата FI 400. Като функция от проблема с шахтата за мръсната вода е и факта, че тя умишлено е била изкъртена. На картинката ясно се вижда къде е била нивото на водата вследствие на явния дисбаланс между изходните колектори и входния. В резултат на всичко това сериозно количество замърсени канализационни води не се пречистват, а през близкото дере отиват директно в река Марица. Ето как кметът на общината все още тогава, Петър Бошев, отговори на въпроса как ще се реши този проблем. Общината ще вземе съответно мерки, ако се окаже, че понякога ще идват повече води, които ще надвишават и ще излизат над преливниците, но аз смятам, че такъв проблем в момента няма. Кадрите показват еднозначно, че категорично проблем има и той не е в нашия телевизор. От фирмата изпълнител също взеха отношение по темата, заявявайки, че проблемът всъщност е създаден от тях по изкуствен път. В момента НКЖ изграждат подлеза на гарата и на ЖП гарата. И отводняването на съоръжението, тъй като то е дълбоко, се извършва с 3 помпи и подават над 40 литра в секунда. И го включат в канализацията в момента, което до един ден ще приключи. Точно за това се наложи изграждането и на преливника и беше една добра симулативна ситуация, в която да се види при големи количества водни какво ще се случи. Това е предвидено по принцип по проекта. То още утре трябва да отпадне. Това беше на 2 септември 2015 година. Ние отидохме отново на пречиствателната станция не след един, а след още 5 дни, за да проверим дали наистина става въпрос за симулация или за грешка в математиката. Оказа се, че и след завършване на ремонта от страна на НКЖИ, отпадна вода продължава да изтича. Тогава зададохме на проектантите наивния си, но много важен въпрос. Защо така, господа? Коя е новата причина? Оказа се, че сега пък виновни били паразитните води. Водата изтича, защото има някаква паразитна вода, която влиза в канализацията. Специалисти, пожелали анонимност на този етап, са категорични, че паразитните води могат да се открият само за няколко часа, но за хората, работили по проекта, се оказа проблем нерешен с дни. Отделен е въпросът, че проучванията се правят преди старта на едно такова мащабно мероприятие,
а не след неговия край, когато грешките, разбира и пропуските, струват много скъпо. Поредният случай, в който каруцата е била сложена пред коня. Както се казва, за пръв път има и се пред хора. В същото време ние се питаме какво ще се случи след известно време, когато към входящите колектор потекат и фекалите на Варвари Ветрен дол, защото в момента това не е на лице. Да не говорим при проливните дъждове или голямото снеготопене, което сега също не присъства в картинката. И още нещо смущаващо. На пресконференцията от 2 септември главният отговорник на проекта за водния цикъл Нетка Калоянова призна, че вероятността да бъде прорязана лента на обект, който няма разрешение за въвеждане в експлоатация, е напълно реална. Предстои да се входира искане до РДНСК за назначаване на приемателна комисия и изготвяне на протокол образец 16 във връзка с въвеждане на обекта в експлоатация. Вече зависи от това с какви експерти разполагат, с какво време разполагат и в какъв срок те ще назначат тази комисия. Така че е възможно до реалното откриване, т.е. рязане на лентата за обект подобряване на водния цикъл на град Септември, да имаме и разрешение за ползване, но е възможно това да стане и след лентата. А че отговорните фактори за пускането на станцията в експлоатация имат притеснения, които иначе бодряшки в публичното пространство и упорито не признават, говори и фактът, че в средата на месеца умишлено беше затворен входния колектор. Може би това е била поредната симулация, но в подкрепа на нашата теза, че проблем и то сериозен наистина има. Най-вероятно точно за това след още няколко дни шахтата беше запечатана отгоре. Това, разбира се, няма да реши проблема, по-скоро целта е била да го прикрие. Но както се казва, дойде видов ден. Дори в деня на откриване на обекта, непречистените води с фекалии приливаха в шахтата и заминаваха в посока река Марица. Всъщност, въобще за какво откриване на пречиствателна станция ставаше въпрос, когато реално тя не работи. Първо заради проблема с шахтата и второ заради липсата на разрешително за въвеждане в експлоатация, което евентуално ще да стане факт скоро. В тази връзка ние зададохме един простичък въпрос, а получихме 3 различни отговора от ръководителя на проекта, проектантите и кмета. Днес открихте пречиствателната станция. Можем да кажем, че вече в момента тя работи. Да. В момента работи на пълни обороти, няма никакъв проблем от никакво естество, така ли да? Ами да, работи на пълни обороти. Днес открихме пречиствателната станция вече официално, можем да кажем, че тя в момента вече работи. Ами пречиствателната станция е тествана, водата не е пусната в нея, нали, защото това си е процедура, нали, която се изисква вече когато се започне пред приемателната комисия, се пуска в действие и започва да работи станция. Днес официално откриване можем да кажем вече, че от този момент станцията работи. Значи, момента, в който станцията ще заработи ефективно е след 6 месеца. А сега на кой да вярва човек? Около септември ще продължи да седи проблема около пречиствателна станция Септември и ще информира своевременно своите зрители и читатели за неговото решаване и не дай си Боже задълбочаване. Защото в крайна сметка след въвеждане в експлоатация и получаването на всички възможни разрешения за това, именно заради проблемите, които ние посочихме, неимоверно санкциите от Басейнова дирекция и РИОСВ няма да закъснеят. В същото време да не забравяме и другия немаловажен факт – цената на кубик питейна вода за населението в Калимана и Септември, а последствие и за жителите на Варвари Ветрен дол ще скочи от 1,10 на 1,52 лв.